Гражданско дело 5013 по описа за 2012 година на Софийски районен съд. Явява се ищцата лични с адвокат Петров, явява се ответникът лични с адвокат Русев. По хода на делото възражение има ли? Няма. Няма, господин съдия, да се даде ход на делото. Съдът определи, дава ход на делото. От разменените книжа разбрах, че нямате спор и желаете брака ви да бъде прекратен. Това съгласие дава обаче началото на множество други съпътстващи въпроси. Има ли възможност да намерите тяхното решение помежду си? Необходимо ли ви е участието на съда? Адвокат Петров, обсъдихте ли варианта за медиация с доверителката си? Обсъдихме, да, но не виждаме по какъв начин може да стигнем до някакво взаимно приемливо споразумение с другата страна. Господин съдия, смятаме, че медиацията няма да доведе до желания от нас резултат. В рамките на процедура по медиация не се налага никого да убеждавате, не се налага нищо да доказвате. От тази гледна точка апелирам към вас да превъзмогнете болката, да превъзмогнете недоверието и наистина да седнете на една маса, да намерите, да предначертаете бъдещето на вашето дете. Какво ви пречи, госпожо? Не можем да говорим. Семейството ми е разбито, мъжът ми изневерява. Аз не мога да говоря изобщо с него. Искам той да ме остави на мира. Искам да ми плаща една прилична издръжка, например 500 лева. И да ми даде семейното жилище, да живея там. Тя не ми дава да видя детето си. Как мога да продължа да се разговарям с нея, като не ми дава да видя детето си. Това е изключително важно за мен. Как да дам такъв безотговорен баща? Аз лично считам, че по-удачен вариант за това е процедура по медиация. В съдебната процедура нямате възможност да говорите помежду си. Трябва да разговаряте през мен като съдия в този процес, което няма да ви помогне в бъдеще, за да уредите и да разрешавате съществените въпроси за вашето дете.